Четкайте навсякъде, помните, че имате зъби отгоре, зъби отдолу. Да, правите ли тия кръгове като Дима от комисията? Така. Добре, може четките ги държите по-надолу така. Ето така. Така да я хвалите и така да въртите. Така по-хубаво влиза между зъбките. Където най-много чуки подвизат. Там най-много се покриват. Не забравяйте, че имате ляво, че имате дясно, отстрани, отвътре към езика. Насякъде трябва да минете. Да се знаете как да минете, да не остане никъде ни минуто. Защото сега ще ви кажа, накрая ще ви сложа една специална боичка, която открива чук и пук и ще видим дали някъде се ви остане всякото четкате. Така че не пропускайте насякъде. Четкайте насякъде. Една минута мина. Имате още много шанс да давайте. Давайте. Навсякъде ли ми? Какво иска? Ето, аз съм се правила. Ето как. Водички, да. Празни чашки. Така е тук в плюва. Иска ли някой чаш? Ама четкайте насякъде, времето си минава. Не забравяйте, въртите кръговете, отпред, въртите малко медаличка, въртите си. Две минути минах. Хайде, още една минутка имате да изгладите. Има ли някъде, където не сте минали? Може ли да се върка с мръсни ръце костата? Не, добре, те чупи път някаква точно там. От мръсните ръце. Още половин минута. Хайде да свършва, че се олея целите. Голямо търкане. Браво. Браво, много ги бих ти загледа. За седмица не пред. Той е търка много строго. 4, 3, 2, 1, стоп.